Еврейската общност у нас отбеляза празника Сукот в Пазарджик. Сред официалните гости на събитието бе заместник посланника на държавата Израел Тедиан Поплингер, който приветства присъстващите в първия ден на тържествата гости в зала майстор Георги Атанасов, а за зрителите на телемедия сподели. Аз съм тук от 3 месеца в България и за първи път съм в Пазарджик. И когато ме поканиха на това събитие, веднага казах, че ще дойда, защото харесвам такива събития. Срещнах се с кмета на града и той ме показа градината на нациите, която има тук в града, и ние планираме заедно да направим и градина на Израел. Заместник посланика в своето приветствие към присъстващите посочи, че преди година, именно в края на празника Сукот, живота в Израел се е променил завинаги. Разбира се, че е от огромна помощ. В момента Израел се бори не само на 7, но на 8 фронта, като 8 фронт е публичното мнение. И за нас е огромна привилегия да има такава група, която да подкрепя Израел. Тук в Пазарджик. Such a beautiful community that loves Israel and supports Israel. Кмета на Пазарджик Петър Кулински също бе сред гостите на празника. Изключително съм радостен, че в Пазарджик мирно съжителстват хора без значение от тяхната религия, етнос. Именно за това сме тук днес, да уважим еврейската общност в Пазарджика и в България във връзка с техния празник Сукот. Да ги поздравим и в крайна сметка да им пожелаем всичко да продължава по същия начин и ние да сме пример за това как може да единствено и само да се обединяваме от общи ценности, а не да има разделение. Празникът премина с богата музикална програма, в която взеха участие млади таланти от пазарджишките художествени школи и певицата Майя Нешкова. Организирано бе и шествие от центъра на града до парк Острова, където също имаше музикален поздрав за всички. Сукот е един от големите еврейски празници и е свързан с излизането на израелтяните от пустинята.